Удобно ли е да вляза? Она вещица отсреща ли се обади, пак ще я майката? Как се казва? Кой? Просто Скарлет, приятно ми. Искаш ли първо на люките и после да ядем сладолет? Няма места. Аре на люките по-ще ядем. Този с татуировките е Тео. Дали е добре бебето? Татко ми подари. Скарлет, защо са страшни гостите на мама? Ти имаш ли татко? А какво ако живота на детето е застрашен? Имало едно време една майка и един татко, дето много се обичали. Си го прешукваш. Бъди ми се, ако има нещо. На мама е много лошо, трябва да се върнеш. Скарлет, къде ти е пандата?